Не. Какво става, бе, татице, бе? Какво става, бе? А? Какво става, бе? Обичаш я тая мама, нали? А? Обичаш ли, бе, татице? Кака, кака! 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 Кака, кака! Кака, кака, ки. Така ли, слънчице? Колко коса свали на мама? Я кажи. Кау-кау! Кау-кау-кау-кау-кау-кау! А? О, какво Ми гледа разочаровано. Дай аз да си дам косата малко. Вземи ти фотоапарата. Ох, Зоренце, мамина. Какво ли човек не прави от любов? Ох, мамата си. Кики, стига. Свършихме. Така си мислиш. Браво, тати, браво! Дърпай! Стига, Зои, свали ми скалпа, моля те, стига. Вземи ли ти се фотоапарата? Газ, тати, я така, давай, минавай през всичко. Записва. Слънчице. Мале, радост, а? Радост. Не кажи как е на тати му скуба косата днеска на обяд. На мама обувките са толкова интересни. Абе, слънце. Знам аз, обувките. Мали. Айде бе, тати бе. Айде бе. Слънчице. Зори, ела пред мама, слънце. Напред. Къде са обувките, а? Ей ги тука. Къде са обувките, тати? Къде са обувките, бе, тати? Не отдал, само отгоре. Да ще ги захапе. Не. Само отгоре. Тегли силно. Стига вече. Пипна ми, стига вече. Мръсно отдолу. Искаш ли косата на мама? Не бе така разочаровано да гледаш слънчице. Ето ти косата. Кики! Опа! Кики! Мали, обувките за нас. Дай играчка тук. Се върти, мали. Това какво е тук? Това е играчка. Не си ги виждала до сега заради от този отдол, нали, мамените? Кики! Заладиш по-сигурно, нали, Зора? Браво, бе. Браво. Изправи се, браво тебе.